Добър вечер. В първия ден на декември вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим най-важното от деня. Жълт код за сняг и поледици в Шуменско. Пътищата в региона са мокри и частично заледени, но проходими при зимни условия. Няма села без ток и вода. Новият областен управител Донка Иванова официално встъпи в длъжност. Тя получи ключа и печата на администрацията от предшественика си Петко Шаренков. Стотици светлинки грейнаха тази вечер на градската ЛХ. Коледното дръвче по традиция беше запален от кмета на Шумен Красимир Костов. Започваме с информация след снеговалежа днес. Мокри, частично заледени, но проходими при зимни условия са пътищата в Шуменско. Няма населени места без ток и вода. Няма повишаване нивата на реките и водоемите на територията на областта. Заради опасност от силен снеговалеж и поледици, за региона е обявен жълт код. Пътните настилки в региона са мокри и частично заледени, но се обработват периодично, съобщават от областно пътно управление. Движението по автомагистрала Хемус е без ограничения, но при намалена видимост. В Шумен двете фирми, натоварени с зимното поддържане, паркинги и гаражи и Титан БКС, още тази нощ започнаха да почистват и обработват улиците, а от сутринта ръчно се опесъчават тротуари, стъпала към обществени сгради и автобусни спирки. Аз мисля, че днес с работа, тя, която не е започнала от днес, а започна много през нощта, но това зависи от метеорологичните условия, кога каква нужда има, как и по какъв начин да бъде третирана пътната настилка. Мисля, че с работа сме показали каква не е готовността, какви знания имаме, какви възможности. Христо Николов отново призова хората да паркират автомобилите си така, че да не пречат на машините. Според шуменци, улиците са добре почистени, но за пешеходците придвижването е по-трудно. Добре ли са почистени улици? Да, добре са почистени. Ето, още не е замръзнало. Това не е зима. Опасно е да съм пешеходец, защото тук са хлъзгави улиците. Има всякакви неразумни хора. Трудно е да се движим, защото много е заледено. Пътната обстановка в общината е нормална при зимни условия. Въпреки частичните заледявания няма закъсали автомобили. Натежалите обледнени колони се почистват, опесъчени са стръмните участъци в района на село Черенча. При необходимост утре сутринта ще бъдат пуснати машини за опесъчаване по направленията Велино, Салманово и Новосел. Обстановката в града ще остане под наблюдение и през нощта. При снеговалеж почистването приоритетно ще започне от входовете на здравни и социални заведения, ясли, градини и училища. Останалите теми от деня. Новият областен управител на Шумен Донка Иванова официално встъпи в длъжност днес. Тя получи ключа и печата на администрацията от предшественика си Петко Шаренков. Пред журналисти досегашната директорка на Средното общообразователно училище Сава Доброплодни набеляза основните приоритети в работата си от тук нататък. Донка Иванова отбеляза, че впечатленията й от функционирането на администрацията до момента са отлични. Тя изказа благодарност за работата на Петко Шаренков и посочи, че всички нейни предшественици имат заслуга за доброто ниво на институцията. Новият областен управител начертая приоритетите си за работа. Тя изтъкна нуждата от решаване на проблемите във ВИК сектора, работата с кметовете за привличане на инвеститори и осигуряване на безопасни пътища на територията на областта през зимата. Донка Иванова заяви и намеренията си за работа по проблемите на образованието и добави, че ще настоява за възстановяване на съвета по здравеопазване. Приемам този пост, тази позиция на областен управител на област Шумен с отговорност към и за проблемите на областта, с уважение към извършеното до сега, до тук и с респект към всички граждани от всички населени места на област Шумен. Народният представител Любомир Христов характеризира Донка Иванова като организиран и подреден човек, който лесно може да обединява хората около себе си. Той изтъкна богатият и административен опит като училищен директор, заместник кмет и депутат. Христов подари на новия областен управител луксозен тефтер и химикал с пожеланието срещу всяка записана задача да бъде отбелязано, че е свършена. Искам да уверя и шуменци, че ние ще имаме един много добър областен управител. Ако трябва да охарактеризирам госпожа Иванова с две думи, бих казал, че тя е тихия войник.
Тя приема предизвикателствата, започва да ги изпълнява, без да дига шум около себе си. Вече бившият областен управител Петко Шеренков подчерта, че наследничката му наследява една от най-добре работещите областни администрации. Той отчете, че приоритет през месеците, в които е заемал поста, е било нормалното провеждане на парламентарните избори. Искам този букет да подаря на уважаемата госпожа Иванова. Заповядайте. Благодаря. Да ви пожелая още един път успешна работа с екипа, който ще ръководите. Благодаря. Да ви предам печата на областната администрация. Заповядайте. Кмета Красимир Костов ще участва в общото събрание и годишната конференция на Националното сдружение на общините в България. То ще се проведе на 3 и 4 декември в столицата. Ще бъдат приети отчет за дейността на сдружението, проект за изменение и допълнение на устава, както и програма за дейността му през 2015 година. Във форума ще участват президентът Росен Плевнелиев, председателя на Народното събрание Цецка Цачева, премиера Бойко Борисов, председателя на управителния съвет на сдружението на общините Тодор Попов, кметове и министри. Продължаваме с политическите теми в емисията. Приемна за жителите на Шумен ще организира всеки месец народния представител на АБВ от Варна, доцент доктор Георги Кючуков. Той ще отговаря и за шуменския регион в парламента. Това обяви пред журналисти днес заместник-председателя на политическата формация Румен Петков. Стана ясно, че в средата на януари ще бъде избрано областно ръководство на партията, след което ще започне подготовка за местните избори през 2015 година. Пред журналистите доцент доктор Георги Кючуков обясни, че познава проблемите на Шуменска област и може да помогне за разрешаването им. Той е избран за заместник-председател на парламентарната комисия по здравеопазване. Един път месечно той ще организира приемна за жителите на Шумен, за да се запознае с проблемите им. Заместник-председателят на АБВ Румен Петков го описа като експерт в областта на здравеопазването и анонсира ангажиментите му към областта. В самото начало на следващата година в Шумен доцент Чуков ще организира една среща с всички кметове и ръководители на държавни и общински болнични звена по проблеми, свързани с функционирането на отделните единици в здравеопазването и проблемите на здравеопазването на територията на всяка една от общините и региона като цяло, защото за нас това е същностен приоритет. Румен Петков коментира и първите стъпки на парламентарната група на АБВ в Народното събрание. Той заяви, че партията е постигнала много добро представителство в комисиите с избраните двама председатели и четирима заместник-председатели. По думите му, това признание се дължи на интелектуалният и управленски потенциал на кадрите, които предлага АБВ. Петков оцени като голям успех на партията си взетото решение за вдигане на минималната работна заплата от следващата година и осигуряването на коледни надбавки за пенсионерите. Ние се умяхме да подкрепим вице-премиера Калфин в налагането на коледната надбавка. За нас това не е просто един от предизборните ангажименти, който сме гарантирали да има своя запис в програмната декларация на правителството. За нас това е отношение към хората от третата възраст и то тези с най-ниски доходи. И успеха, разбира се, и на Ивайло Калфин, разбира се, на нашата парламентарна група, но нашето убеждение е, че това е успех и на правителството. При това състояние на бюджета, което завари новия кабинет, да се стигне до коледна надбавка, действително е въпрос на управленско майсторство на Ивайло Калфин, но и разбиране и подкрепа от страна на министър-председателя и правителството като цяло. Помолен да коментира нестабилното поведение на Реформаторския блок и Патриотичния фронт, Румен Петков заяви, че то реално не може да заплаши работата на Народното събрание. Това, че двете формации преманентно излъчват несигурност обаче, е тревожен знак за бизнеса и инвеститорите. Според Петков, партията му е на другата крайност, тъй като именно АБВ е политическата сила, която внушава най-голяма стабилност и предвидимост.
Шуменските социалисти отправят критика към министър на труда и социалната политика Ивайло Калфин. В позиция до медиите, БСП изразява несъгласие с предлаганите реформи в социалната сфера. Припомням идеята на Калфин – пенсионната възраст и осигурителния стаж да растат с по 4 месеца на година, индексацията на пенсиите да бъде единствено по швейцарското правило с 1,9%, замразяване на майчинските и детските и всичко това за сметка на предвиден нов държавен дълг в размер на 8 милиарда лева. При така предлаганите реформи пенсионната възраст застрашително ще гони средната продължителност на живота в страната, а може би ще я достигне, се казва в писмото до медиите. Нашето виждане е, че пенсионната възраст следва да бъде замразена незабавно, каквото би трябвало да бъде и виждането на всяка лява социална партия, се казва още в позицията на БСП. Предлаганите политики от настоящото правителство, начало с министър-председателя Бойко Борисов и социалния министър Ивайло Калфин, са далеч от истинската социална политика, при която в основата си стои човека, а не корпорацията, се посочва още в писмото. Сега към предстоящите празници. Стотици разноцветни светлини грейнаха тази вечер на градската елха в Шумен. Коледното дръвче беше запалено от кмета Красимир Костов, който тази година имаше и двама помощници, талантливите пианисти Хасани и Ибрахим. Стотици мълчугани се събраха на площада пред Шуменския театър, за да посрещнат дядо Коледа. Той пристигна с файтон, пълен с подаръци. Белобрадия старец изпрати за Лапландия коледните желания на децата със своя балон улет. Те от своя страна го поздравиха с весели коледни песни. На специално построена сцена Снежанка и едно от джуджетата посрещнаха дядо Коледа, който зарадва десетките мълчугани с лакомства и бомбони. Белобрадият старец събра желанията им за коледен подарък и ги изпрати за Лапландия под звуците на песента «Детска планета». Там неговите джуджета ще приготвят подаръците, които малките шуменчета ще получат на Коледа. Музикални поздрави към дядо Коледа отправиха ученици от Общинския детски комплекс, детски хор Бодра песен, клуб Устни хармоники и Рая Крумова от Оши. Известният шуменски маг Тафо и неговият помощник пък зарадваха децата с зрелищни фокуси. Вълшебникът призова дядо Коледа, който пристигна с красив файтон, отрупан с подаръци. Кметът Красимир Костов поздрави шуменци и пожела красива и щастлива Коледа. Уважаеми съграждани и гости на град Шумен, щастлив съм, че за пореден път имаме възможността да дадем старт на Коледно новогодишните празници в община Шумен. Предстои ни месец на очакване на истинско празнично настроение. Заедно с двамата си помощници Хасан и Ибрахим, той запаля светлините на коледната елха. Тържеството завърши с красиви илюминации и фойерверки. Да грейне шуменската коледна елха! Отбелязваме и Световния ден за борба с СПИН. Датата 1 декември е определена през 1988 година по инициатива на Световната здравна организация. Днес в Шумен бяха организирани беседи в училища и в квартали, населени предимно с ромско население. До 5 декември Здравната инспекция продължава кампанията за безплатно и анонимно изследване за ХИВ и СПИН. Тази годишната кампания, посветена на Световния ден за борба с СПИН, е под мотото да запазим посоката, да продължим пътя. Доброволци от Младежкия червен кръст раздаваха на шуменци презервативи и образователни материали с информация за заболяването и как да се предпазим. Повечето, нали, мои връстници знаят как да се пазят, да правят безопасен секс. Това са съвсем нормални хора, които са болни не по тяхна воля и не трябва да ги дискриминираме. И общо за това сме днес на тази дата, 1 декември, тук, за да покажем на хората, че не трябва да се отнасяме зле към тези хора. Важно е да бъдем толерантни и съпричастни към хората, живеещи с ХИВ-СПИН. Повечето ми връстници вече знаят какво е СПИН, но още не са
дискриминират хората, които са болни от СПИН. ХИВ е инфекция, която се предава полов път, а не по въздуха и няма как, докато се говори с него, примерно да се заразиш. Международният символ на борбата с ХИВ-СПИН е червената панделка. Тя е израз на солидарността към тези, които живеят с ХИВ и обединява усилията на хората в общата борба срещу болестта. Продължаваме с месечната прогноза за времето. Температури и валежи около нормата ни очакват през декември, съобщиха от местната метеостанция. Месеца започва с валежи, на места интензивни. Ще превалява дъжд, който на много места в Западна и Северна България ще преминава в сняг. С валежи от сняг започна месеца в Шумен. Какво ще бъде времето през декември, съобщи Лили Велева от местната метеостанция. Тази година се очаква средната месечна температура за декември да бъде около нормата, която за Шумен е около 2 градуса, а месечната сума на валежите да бъде около и над нормалната, която за Шумен е между 32 и 55 литра на квадратен метър. Най-низките температури през месеца ще бъдат между минус 10 и минус 5 градуса, а най-високите в периодите на затопления между 9 и 14 градуса. В началото на декември ни очакват валежи, на места интензивни. Ще превалява дъжд, който на много места в Западна и Северна България ще преминава в сняг. Ще се образува и неравномерна снежна покривка, която ще се задържи. В началото температурите слабо ще се повишат, но с постепенното усилване на вятъра ще започне да нахлува студен въздух. Към средата на първото 10-дневие температурите ще станат близки и дори малко по-ниски от обичайните. През последните дни от периода валежите ще спрат. Времето ще бъде спокойно, но по-често предимно облачно, на места и с намалена видимост. Тази тенденция ще се запази и в началото на второто 10-дневие на декември. В периода 12-15 декември времето ще бъде по-променливо, с вероятност за превалявания и с температури близки до обичайните. Преваляванията ще са предимно от сняг, в края на второто и в началото на третото 10-дневие ще има повишена вероятност за валежи, предимно от сняг, последвани и от краткотрайно застудяване. Вероятност за снеговалежи има и около Коледа. Още за времето ще видите в прогнозата за времето след новините. Сега към един проект, който възпитава родолюбие. Дейностите по проекта по стъпките на шуменските войводи отчетаха днес от Шуменското училище Сава Доброплодни. Основната цел на младите родолюбци е изучаването и популяризирането на хайдушкото и революционно движение през 19 век в Шуменския край. По проекта, финансиран от Общинския фонд култура, беше разработена точна реплика на знамето на Шуменския революционен комитет. Директора на училището Ивелина Иванова съобщи и проявите, с които ще бъде отбелязан патронния празник на учебното заведение 3 декември. Средица инициативи СОУ Сава Доброплодни отбелязва своя патронен празник, съобщи на пресконференция днес директорът на средното училище Ивелина Иванова. Миналата седмица от 24-ти започнаха различни инициативи, проведоха се открити уроци за учениците от първи клас, за пети клас, но поводът, по който сме тук, е проекта, който беше спечелен от нашия колега Йовчо Иванов през миналата година и благодарение на фонд Култура към община Шумен, с който ние работим от много години, отново ни дадоха възможност да работим по този проект, в който децата да могат да се запознаят с шуменските дейци. Още подробности за проекта и работата на децата от клуб Млади шуменски войводи разкри историкът Георги Йоргов. Целта на цялата наша дейност е да канализираме дейността на интелигентните и любознателни млади хора, за да могат те да развият своя физически и интелектуален потенциал. Една от дейностите на проекта на шуменските ученици включи изработването на точна реплика на знамето на Шуменския революционен комитет, което ще бъде осветено утре. Знамето беше шито почти 8 месеца, ръчно е извезено от край до край. Искахме да бъде максимално автентично, така както е, нали, описано. И идеята беше един вид това знаме да стане като знаме на Шумен. Няма друго такова истинско знаме, което да представя шуменци. Историческите източници сочат, че графичната идея за знамето на Шуменския революционен комитет дава председателят на комитета тогава Панайот Волф. То е било в зелен цвят, от едната страна с две кръстосани саби и надпис «Сладка е смъртта за отечеството», а от другата страна е извезан «Разерен лъв» и девизът на българските революционери «Свобода или смърт». Сега нека се припомним най-важното от 1 декември. Жълт код за сняг и поледици в Шуменско. Пътищата в региона са мокри и частично заледени, но проходими при зимни условия. Няма села без топла вода.
Новия областен управител Донка Иванова официално встъпи в длъжност. Тя получи ключа и печата на администрацията от предшественика си Петко Шаренков. Стотици светлинки грейнаха тази вечер на градската елха. Коледното дръвче по традиция беше запален от кмета на Шумен Красимир Костов. Следват обещаната прогноза за времето и спортните новини. Останете с нас!